връщат към Витлеем. Там, където за целия свят настъпи нова епоха и за всеки един от нас изгря светла надежда. Вече никой не е сам, защото Бог е с нас. В тази нощ на радостта и надеждата нека побързаме заедно с овчарите и мъдреците да приседнем тихо край яслата с Йосиф и Мария и да се заслушаме в техния разговор. Нека всички заедно се поклоним пред величието на Божията любов. Душите грейна, радостта на тебе.
привилегия да си припомним какво се е случило преди толкова много години. И това не е просто едно събитие, но това е реалната Божия любов, изявена в дело и в действителност. Божия Син, Исус Христос, да се роди в плът на тази земя, за да дойде и да спаси погиналите. Слава да бъде на нашия Господ. Нека да го хвалим.
даряваща надежда на цялата земя. Отворената днес врата води пътя на живота, път към вечността. За най-скъпият подарък, подарен някога. Сещате ли се за Савската царица и подаръците, които тя подаряваше на цар Соломон? Толкова много злато, скъпоценни камъни, аромати, подаръци на изключително висока стойност. А според списание Forbes,
класацията води за подарък най-скъп към кралица Виктория, 186 каратов диамант Кохинор, чиято стойност е около 500 милиона долара. Друг скъп подарък е сградата Тадж Махал. Поръчена е от Шах Джахан като подарък към съпругата си. Строена е 22 години от 22 000 строители. Това ни говори за доста скъп подарък, нали? Знам и за сватбен подарък. Огромен замък от 18 век в Италия. Подарен на младо семейство, както и произведения на изкуството, самолети и още куп такива подобни скъпи и екстравагантни подаръци. Но за колкото и скъп подарък да сте чули, знайте, че най-скъпият подарък за всички времена вече е подарен. И то знаете ли на кого? На теб, на мен, на всички нас. Подарък дори без заслуги от наша страна. Подареното Рождество за нас. Исус се роди за нас. Извървя трудният път към Голгота заради нас. Бе разпънат на кръст заради нас. Възкръсна заради нас. Той, който възкръсна заради нас, за да имаме ние вечен живот и да бъде винаги с нас, както е и името му Емануил. Между нас
знаеш ли, че това дете ще ходи по водата и че то ще спаси света, ще промени сърцата. Знаеш ли, че това дете ще те обнови и със своята сила свята то ще те освободи. Мария, знаеш ли, че това дете ще изцели слепците и че то с ръката си ще укроти вълни. Този ден на Рождество различни хора празнуват по различен начин. Някои са със семействата си, завърнали се отдалече. За някои това е вълнуващо преживяване празник около елхата. А за други това е семейно събиране, с което да споделят подаръци. В този си смисъл, приятели, Рождество е най-необятната любов, която е подарена към нас. Това е най-невероятният подарък, който е даден за теб и мен. Зарадвайте се днес, защото Спасител се роди. Бог изпрати своя син, за да бъдем спасени аз и ти. Баните навън с
този старождествен звън. Повтаряш благия сезон, мир на света дарява Бог. Те кънтят с песен, мир на света, като хор небесен. Кой чува ли днес? Мир на света дарява Бог. Отчаян свет духа с глава. Ти казах, няма мир в света. Мраза грях. Съществуват над мира. Те кънтят с песен, мир на света, като хор небесен. Мир на света, някой чува ли днес? Мир на света дарява Бог. Защото ни се роди дете, син ни се даде и управлението ще бъде на рамото му и името му ще се нарече Чудесен, Съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, Княз на мира. Исус има много имена. Той е правда, Той е мир, Той е наш най-добър приятел, Той е Шула, Той е нашия възлюбен. Но освен всичко това, да си спомням, че Той е Княз на мира. Още от преди хиляди години Исаия говори за това, Павел говори за това в Новия Завет и казва, че той дава своя мир върху нас. Съвършения мир, той го изпраща. Бог го е грижа за теб и мен, през каквото и да минаваме, през радостта, през тъгата, каквото и да се случва. Бог е достатъчно загрижен и той праща своя съвършен мир. Принцът на мира изпраща мира си за теб и мен. Нека Божия мир да бъде с вас. Thank you.
Виждал ли си слънчев изгрев, който спира ти дъха, ако чрез тях Бог говори? Плакал ли си без да можеш да кажеш защо? Срещал ли си странник, който знае имената ти? Ако с това Бог говори, знай, че Той издирва ни до край, създаде всичко и чака ни. Шепа, повярвай, обичам те. Губил ли си някой близък, за когото те боли? Чувстваш ли си някак вързан, страхове и отлъжи? Ако той знае, говори чрез това, знай, че Той издирва ни до край, създаде всичко и чака ни с любов. Ела и чуй, как Той ти нашепа, повярвай, обичам. Знай, че Той издирва те до край, създаде всичко и чака те. Той ти нашепа, повярвай, обичам те. Повярвай, обичам те. Чрез всичко, което Бог направи. Отец изпрати своя единороден син и той дойде тук на земята. Посланието на небето към земята е точно това. Бог те обича и Бог не е безразличен към тебе. Можем да заемем нашите места, защото предстои да видим и чуем най-нетърпеливите участници в програмата ни тази вечер. И това са децата. Откъде ще излязат? Оттам. Добре. Очакваме децата.
радост и сърца. Там в ясни спи спокойно святото дете. Нека да поемем малкия Исус ока и да вържиме всички в своите ръце. Света лъч отгоре извести за нас, че Спасителят се ражда, за да ни спаси. И светът очаква ни да помене. Той, що някога се случи, там далеч в Витлеем. Ние всички, пълни с радост и сърца, там в ясни спи спокой. Празниците. Най-много се радвам, когато дойде Коледа, защото дядо Коледа ни носи на всички много подаръци. Какъв дядо? Каква Коледа? Няма такова нещо. Това хората са го измислили. Добре де, но нали има празник и има подаръци. Защо ще има празник? Кой ще раздава подаръците? Празникът се нарича Рождество Христово, защото това е рождения ден на Исус Христос, Божият син. Ела сега ще ти разкажа кой раздава подаръците и на кого е истинския празник. В святата книга Библия пише всичко. Там се разказва как света създава хората, за да бъдат негови приятели. Но хората станали лоши, не искали да се покоряват на своя създател. На Бог му било много мъчно, че неговите деца не искат да общуват с него. Затова той изпратил своя син Исус Христос, който дошъл на земята, за да спаси хората от лошите им грехове и да ги примири с Бога. Добре де, но нали ако Божия син слезе на земята, хората ще се спажат да видят могъщия Бог. Точно за това Бог изпратил своя син като малко бебе. Избрал една девойка Мария, която да бъде майка на Божия син. Тя била сгодена за мъж на име Йосиф. Но всичко това пише ли го в Библията? Разбира се. Ето, ако искаш, ще ти го прочета. И тъй, отиде Йосиф от Галилея, града Назарет в Юдея, Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже той беше в дома и рода Давидов. И когато бяха там, навършиха се дните и да роди, и роди първородния си син, пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. Е, Мария, знам, че се умори, но виждаш колко е пълно във Витлеем. Поне тук в отбора е топло и сухо. Ще си починем добре. Ето, тък ще сваша малка и се в сламата ще му меко. Само покажни колко спокойно спи. Сякаш ни се на сера свята неков. Разбира се, нали Бог каза, че той е Божий син?
Историята по-нататък и на същото място имаше овчари, които живееха на полето и пазеха нощна стража около стадата си. Братя! Тази вечер е някак по-особена. Не усещате ли? Наистина, друг път вълците вият. Не можем да се справим с тях. А сега няма нито един вълк. Колко е спокойно да беше всяка вечер така. Вижте овцете как кротко се преживят. И никога никъде не се отделя. Нямам какво да правим. Ех! Вижте колко звезди има тази вечер по небето. Наистина са много. Има нещо много странно тази вечер. Унази там е много по-ярка. Аз съм абсолютно сигурен, че тази звезда е нова. С нощта нямаше на небето. Не ви ли се струва, че лъчите ограват някакво точно определено място? И то точно тук във Витлеем? Не бойте се, защото ви нося голяма радост, която е за всички хора по земята. Днес Давидовия град се роди Спасител, който е помазаник на Бога. Ще го познаете, защото той лежи повид в яслите на един обор. Ава на Бога във висините и на земята мир между човеците, което е неговото благоволение. Yeah.
веднага да отидем в Вителем да намерим бебето Спасителят, който лежи в яслите. Както ни казаха тези ангели, новата звезда ще ни покаже къде е. Каква е интересна тази история. Няма нищо общо с Джорджета, Елени и Снежанки и там каквото съм научил. Я да видим какво пише по-нататък. А когато се роди Исус в Витлеем Юдейски, дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Йерусалим и казаха, где е юдейският цар, който се е родил, защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. И като изслушаха царя, тръгнаха си. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше пред тях, докато дойде и спря над мястото, където беше детето. Ето, звездата спря. Мисля, че пристигнахме. Ха, да това е някакъв убор. Не държим чар. Как така ще се родил в убор? Не се бъркай в Божиите работи. Бог може да избере всякакво място. Освен това, видя как ни посрещнаха в двореца, нали? Да, освен това, Бог обича всички хора. Няма значение дали живееш в беден обор или в дворец. Ние сме мъдреци. Ние сме мъдреци от чисток. Видяхме една нова, много ярка звезда в небето. В нашите мъдри книги пише, че когато се появи тази звезда, че се е родил най-великият цар на земята. Затова тръгнахме след нея и тя ни доведе до този обор. Това дете е Божия син, царят на света. Сега поднасяме нашите много специални дарове пред него. Злато, символ на Божията власт. Ливан, символ на Божията святост. И смирна, символ на Божията любов. Красива история. Нека не забравяме истинския смисъл на този празник Рождество Христово. И нека да помним, че Исус е слязал на земята като малко бебе, за да спаси на всички хора греховете им. Хубаво е да се веселим. Хубаво е да получаваме подаръци на този тъй светъл празник. Но нека не забравяме, че най-големият подарък за нас е раждането на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Малко дете в ясли, в
Честно казано, не знам как са изглеждали ангелите в рождествената нощ, но със сигурност не са били по-красиви от нашите ангелчета. Бог да ни ги благославя. Толкова много овчари, няколко овце станаха жертва, но няма значение. Трябва да има и жертви в рождествената нощ. А искам отново да ги поздравим всички и да им благодарим за прекрасната програма. А сега те ще се седнат на местата. Да се приоблекат, да се свалят крилата, че да не отлетят на някъде. А ние ще видим един видеоклип, който са подготвили нашите младежи за нас.
Понякога неприятностите идват в нашите дни. Те не питат, просто се случват. Колкото и да ни се иска, не можем да бъдем в контрол на всичко, което става в живота ни, но можем да изберем как да реагираме. Готови ли сме да повярваме, че лошите събития в живота ни са ни пратени за добро? Всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Дали ако отправиш погледа си към цялостната картина, ще успееш да оцениш ползите от малките проблеми? Не мислиш ли, че всъщност трудностите в твой живот те учат на това как да бъдеш полезен за някого? Откъде си сигурен, че в това, което се случва, не е скрито нещо по-добро? Рождество отново носи със себе си надежда, радост, обич, мир.
ще отвориш ли сърцето си да приемеш най-скъпоценните подаръци, които Бог ти подарява? Честито Рождество Христово! Безкрайно съм радостен от цялото това представление, тая програма, която имаха децата, младежите. Аз не бях гледал до сега клипа. Всичко това, което те се подготвили по техен сценарий, те сами го направиха. Бог да ги благославя. Нека ги да сърчим още веднъж. Ще прочета няколко стиха от Словото Божие. Намират се в Евангелието на Матей. Ще прочета от втората глава, започвайки първи и втори стих. А когато се роди Исус в Витлеем юдейски, в дните на цар Ирод, ето мъдреци от изток пристигнаха в Ерусалим и казаха: где е юдейският цар, който се е родил? Защото видяхме звездата му на изток и дойдохме да му се поклоним. Прескачам няколко стиха и продължавам от девети. А те, като изслушаха царя, тръгнаха си и ето звездата, която бяха видяли на изток, вървеше пред тях, докато дойде, спря над мястото, където беше детето. Като видяха звездата, зарадваха се твърде много. Амин. Ще помоля да наведем за момент нашите глави. Господи, благослови тая вечер Словото си да бъде храна за душата ни и да ни отваря нови небесни простори. Да поглеждаме, Господи, към Тебе и да виждаме дъра, който изпрати на Рождество. Амин. Може да светнете и в крилата лампите, да се виждаме, че на младежите не им трябва светлина, нито на децата, обаче на мен ми трябва. Там, които са отзад, могат да светнат лампите в крилото и в това крило също, да. Продължавам да чета, само че отиваме в Евангелие на Лука, 21 глава. Там се казва от 25 стих до 28. И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята бедствие на народите, като ще бъдат в недоумение поради бученето на морето и вълните. Човеците ще примират от страх и от очакване онова, което ще постигне Вселената, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видя човешкия син, идеш в облак с сила и голяма слава. А когато почне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Амин. Знам, че децата са нетърпеливи. Тук отпред има едни подаръци, които всички са за мен. Естествено. Не са ли? Разбира се, че са за тях. Обаче искаме да споделим няколко думи и размишления върху това, което се случваше около Рождество Христово. Казва се, че в една история се казва, че един човек постоянно вървял с наведена глава. Един ден приятелите му го запитали: защо винаги ходиш с наведена глава? Той казал: ми, преди месец намерих 20 лева на земята. И сега постоянно търся белким, нали, пак намеря нещо. Много хора ходят днес с наведена глава. Кой търси нещо? Кой главата му е наведена от болка или от срам? Може би от тежест, от всичко това, от обстоятелствата, които ни заобикалят. Често пъти ходим с наведена глава. Може би е вторачени в проблемите си или в дребните неща, ежедневието, тривиалността. Забили сме глава в всичко онова, което всеки ден преминаваме. Само че, нека ви кажа,
докато главата ни е наведена надолу, никак няма да можем да видим една звезда, която се появи тази нощ. За да видиш звездата, за да я последваш, трябва да повдигнеш главата си. Това се случи в оная рождествена нощ. Много хора останаха с наведени глави в своя си живот, в своите си проблеми, в своите си нужди и така и не разбраха, че Спасител се роди, че Цар на царете се роди. Когато се подготвях за тази вечер, си мислех, Господи, какво ни очаква? Какво Рождество предстои? Днеска е празник, не е сутре празник. А като пустим новините, пак ще чуем за корупция, за откраднати милиони. Ще чуем за пандемия, за болести, за смърт. Ще чуем за починали, за ограничения, за карантина, за рестрикции. Хората са разделени, разединени, понякога мразещи се. Често пъти над главите ни висят неплатени сметки. Постоянно се дига цената на тока, на газта, на всички продукти. Какво Рождество ни чака? И може би много хора казват, ох, сега изобщо не ми е до Рождество, изобщо не ми е до празник. Ако погледнем внимателно и се огледаме около нас, ще видим, че живеем в един безнадежден свят, който не може да се зарадва дори на този празник. Дори на Рождество, дори на този светъл празник не могат да се зарадват хората. С безнадежност е пълно сърцето. Нека ви кажа обаче нещо. Мислиш ли, че по времето на раждането Христос ситуацията в Израел не беше много по-добра? Припомнете си, че евреите бяха под робство. В този момент те бяха роби на римляните. Без свобода. Без самостоятелна държава. По същото време римляните събираха данъци от тях. Знаете, бирниците с които се занимавали, пръст тръгнали като пипала навсякъде и прецеждат всичко, искат от всичко данъци. Не мислете, че тогава е било по-лесно време? Нови и нови заповеди от Цезар Август, ето на хрумнало му да преброи цялата империя и сега всеки трябва да пътува, да отива до родния си град, да се запише там, откъдето е роден. Всъщност, точно в една такава обстановка се роди Христос. Свят на безнадежност и хаос, свят в който сякаш нищо няма посока и тогава мнозина наистина пропуснаха неговото рождение, защото техните глави бяха забити в техните собствени проблеми. Свидетели на неговото раждане станаха само няколко души. Свидетели и даже участници в поклонението пред него. Само няколко души. Какво отличаваше тези няколко души от всички други, които за тях раждането на царя на царете остана скрито и така и не разбраха какво се е случило? Именно за това прочетох и втория текст. Във втория текст, който прочетохме в началото, Христос говореше и предупреждаваше едни пророчески думи за последните времена. И когато говориш какво предстои да стане, колко страшни събития има да се случват, и как хората ще бъдат оплашени, и как ще има бедствия, и във всичко това виждаш едно нещо страшно, което те води към отчаяние, и в един момент човек се пита, ами сега какво ще правим? А Христос завърши всичко това със следните думи. Като започне това да става, изправете се и повдигнете главите си. Тази вечер ще говорим за това. Повдигнете главите си. Забелязахте ли, че онези, които станаха свидетели на раждането на Христос, онези, които го видяха, онези, които му се поклониха, говоря за мъдреците, бяха хора, които гледаха повече нагоре, отколкото надолу. Те повече изучаваха небето, отколкото се интересуват какво става, кой какво подал, кой какво купил, кой с кого се занимавал, кой какви дрехи имал, кой каква камила карал.
по това време се карали камили. По-малко ги интересуваше това, което ставаше на земята, а ги интересуваше това, което се случва в небето. Те бяха вздигнати в глави. Погледът им беше нагоре. И когато се появи звездата, те бяха в очакване, те бяха в нетърпение. Когато се появи звездата, те забелязаха, те разбраха, че нещо се случва, че Спасител се е родил, последваха звездата. Не бяха ли така и овчарите? Когато се появиха ангелите при тях, те вдигнаха главите от стадата си, от ежедневието си, от това, което правяха всеки ден. Вдигнаха главите си към тях, чуха тая песен, чуха мир на земята. Чуха, че Божието е благоволение е върху човеците. И те отидоха и се поклониха на царя. Те отидоха и се поклониха на онзи младенец, който се роди и беше положен в ясли. Каква е препоръката на Словото Божие към нас тази вечер? Живееш ти в един свят на безнадежност, на безумие, както казах, на зло, на бедствия, на болести, на скръб, на смърт. Какво да правим, Господи? Как да живеем? Не просто празника, празника ще мине. Как да живеем като цяло в живота си? Христос каза, повдигнете главите си. Повдигни главата си по-нагоре. По-нагоре от целия този свят погиваш в свой грях и безумие. Повдигни погледа си, повдигни главата си по-високо от ежедневните тривиални грижи. Повдигни главата си по-високо от купнежите за пари, за власт, за слава. Повдигни по-високо очите си от бедите, от болестите, от болката, която ни заобикаля. Да вдигнем погледа си, защото и днес звездата свети за онези, които имат очи да я видят. Интересното беше, отново искам да се върна към думите на Исус, който казваше, когато видите това да става, когато започне това да става, изправете се, повдигнете главите си, защото завърши стиха, че наближава изкуплението ви. Интересното е, че за света, тези събития, които се случват, са страшни, отчаиващи, а посланието към нас е, когато видите това да става, изкуплението ви идва. Мили брати и сестри, има и за какво да се зарадваме на днескашния ден. Има за какво да се радваме, защото изкуплението ни, ще го кажа по-различно, изкупителят ни наближава. Нашия Господ е жив. Той се роди, живя, умря и възкръсна. И пак ще дойде. Затова повдигнете главите си и се зарадвайте заедно с тия ангели, заедно с цялото небе. Преди години гледах един матч от английската висша лига. Треньора на един отбор беше доста така екстравагантен, леко странен Жозе Мориньо. Той през цялото време, през цялата година твърдеше, че те ще станат шампиони. И през цялото време, той е много самоуверен, такъв, така малко ексцентричен, че те ще станат шампиони. Само, че в последния матч, когато се решаваше това, не станаха. Аз го наблюдавах и камерите го снимаха, как ще реагира. Той през цялото време толкова беше уверен. Да видим какво ще каже сега, какво ще направи сега. И когато матчът свърши, неговите футболисти тръгнаха се прибират и вървят по терена с наведени глави. Знаете ли, това, което ме изненада, което направи той. Отиде до някои от футболистите си и каза така. И ми повдигна брадите. Горе главата. Обърна се към публиката и каза: вдигнете си главите. Вместо да се отчая, вместо да се свие в себе си, вместо да преживее някаква депресия, той каза: вдигнете си главите. Направи го на футболистите си, той самия излезе с вдигната глава. Очуди ме това. Но посланието на Словото Божие е точно това. Въпреки всички битки, които имаме, въпреки всички падания, и ставания. Вдигнете главите си, повдигнете главите си. Когато за първи път Христос дойде на тая земя и се роди в човешка плът, видяха го и му се поклониха онея, които бяха с вдигната глава и гледаха повече нагоре. Когато Христос се върне за втори път,
ще го видят пак същите, онези, които са с дигната глава нагоре, които гледат и мислят повече какво се случва в небето, отколкото какво става на земята. Които ги интересува повече и очакват с нетърпение оная слава, която има да се яви, оная изкупление, оня изкупител, който има да дойде от това, което от минорните обстоятелства, които ни ограждат. И както казах, когато за първи път дойде Христос, го видяха онези и го разпознаха онези, които бяха сдигнати глави. Когато се върне за втори път, ще го видят и ще го посрещнат онези, които са с вдигнати глави към Него. Затова посланието на Рождество тази вечер, на бъдния вечер, е: повдигнете главите си. Повдигнете главите си и погледнете по-високо от своя собствен живот, по-високо от ситуацията, която ни заобикаля. Погледнете към този изкупител, към този цар на правда. Той е жив, той дойде, живя, умря и възкръсна, възнесе се в небето и той пак ще дойде. Нека го очакваме с дигната глава и с поглед отправен към небето. Нека Бог да ни благослови. Нека да видим нашите глави за момент. Господи, и тази вечер е вечер на особена благодарност за прекрасния дар, който подари. Боже, никой не ни е подарявал това. Отче, Ти изпрати Сина Си, най-скъпото, най-ценното. Искаме просто да Ти благодарим. С простички думи, с чисто сърце да застанем пред Тебе и да Ти кажем: Господи, благодариме Ти. Благодариме Ти, че дойде на земята Исусе. Благодариме Ти, че дойде и се роди в човешка плът и се чу най-благата вест. Днес Ви се роди в Давидовия град Спасител. Чу се, че в небето има слава, а върху човеците има благоволение. И тая слава слезе от небето и благоволението слезе от небето върху човеците. И то все още, Твоето благоволение все още е върху човеците. И все още нашата история се дели на две. Преди Христос и след Христос. Защото Ти донесе най-ценното — спасението. Затова тая вечер просто Ти казваме: благодарим Ти, Господи Исусе. Помогни ни да ходим с дигната глава към Тебе. Помогни ни погледът ни да е отправен към Тебе. Очакването ни, надеждата ни. Защото избавлението не идва от земята, а избавлението идва от небето. Избавлението не идва от човека, а избавлението ни, Господи, идва от оня цар от на слава. Идва от нашия изкупител. Затова и Словото ни казва: издигам очите си към хълмовете, откъдето идва избавлението ни. О, Господи, към Тебе вдигаме погледа си тази вечер. И в всичката тая ситуация, в този свят на безнадежност, ние се радваме. Имаме сила да се радваме и да прославяме Твоето име, защото Ти си жив. Благодарим Ти в името на Господ Исус Христос. Амин. Алелуя. Ще хвалим Господа с една последна песен, по времето на която ще мине диско за нуждите на църквата, след което децата ни да не бързат да излизат. Нали сега ще раздадем? След песента, нали? Точно така. Добре. Някои от децата, ако се излязе навънка, да влязат. Нека да хвалим Господа. Песен 315 от Чудна славна свята нощ. Jesus.
Няколко съобщения искам да кажа, защото знам, че след подаръците никой няма да ме слуша. Така. Значи нашите богослужения. Утре имаме извънредно богослужение от 10 часа. В неделя отново си имаме нормално богослужение отново от 10 часа. Така че две сутрини подред ще бъде неделя. Ще имаме богослужение. Утре е празнично богослужение с програма на хора. Искам най-сърдечно да благодаря за всички участници в програмата, тази вечер и утре, и хората, които участваха в подготовката. Бог да ви благославя. Благодаря ви от сърце. Само, Стефчо, не знам колата запали ли? Крайна сметка. Иначе автоморга Будинов. След богослужението, което свърши, ще може да вземете от тези книжки. Може ли да покажеш книжката? От тези... Боже... Доброто семе. Доброто семе. Може всеки от вас да получи по една безплатница, по една книжка, където има насърчение за всеки един ден от следващата година. Младежите ще раздават на вратата, така че всеки ще може да си вземе. Другото нещо. Тази вечер, ако е рекал Господ, отново ще имаме възможността с хора, с хвалението, с младежите да коледуваме в болницата. В държавната болница. Разрешиха ни, взехме разрешение. Така че участниците, които ще могат да участват, веднага след богослужението ще останем тук отпред, да правим една кратка репетиция. Миналата година, когато ходихме, изключително много се зарадваха хората. Вярвам, че и тази година ще ги зарадваме. И благодарим на Господа, че в такова време отново ни дава възможност да кажем на някой за Господ, да изпеем на някой за Господ, да попеем на някой за Господ, да дарим надежда, да насърчим, да донесем радост, да донесем светлина. И така. Сега, най-хубаво да завършим с една молитва, че пак казвам след това, няма да може да се спрем, но след молитвата не бързате да излизате, първо ще раздадем на лицата подаръците. Ако обичате, нека се изправим. Ще поканя брат Иван Николов, ако обича, нека не води в тая молитва.